Ти си педофил. На 50. Как се казваш? Борислав, все. Ох, къв си гнуса. Това не е ли за момчето? Шоколадчета... Шоколадчета на... О, вафлички. Вафлички, Ная и шоколадчета за момчета. Добре, ето почерпете се. Ние да се почерпим. Викай директно, викай, моля те, викай. Не, и всяка да ги попитаме. Не, викай то преждевременно ще дойда. Вие имате ли нещо, което се случи? Не. Търся си приятели във Фейсбук. Здрасти. Филмът се казва Залавяне на педофил, ти си главният герой в филма. Честито. Как са? Как си? Някаква педофили не хора. Сега какво правиш тук? Ти си педофил. Правил ли си го друг път? Не съм. Защо в чата пишеш, че си го правил? Какво правиш тук? Явно ли сега на хората и на полицията? Какво правиш тук? Ще гледат. Разхождам? Отговори, защото сега ще извикаме полиция и ще задържи. Разхождаш се с 13 годишен. 13 годишно момче. На колко си? На 50. Как се казваш? Борислав, все. Ох, къв си гнуса. Направо, Ужас. Я викне полиция директно. Викне и преждевременно ще го питаме. Чакай, че не мога тебе да те снимам. На колко години си? На 13. На 13 и той искаше да прави секс с тебе, нали? Да, каза, че няма против. Напротив, има чат. Само не мърдах прекалено много. Вале... Си изрубна човек. Чакай. Правил ли си го друг път? Не съм. Защо в чата пишеш, че си го правил? Прави го с едно момче и повече не се занимава. На колко години е момче? Не знам. И сега искаш 16 годишна. Си викай директно. Виж го какъв е, бе. Да, ужас, направо като гледам. Какво носиш тук? Ти може ли някой от топ класациите возиш за най-гнусни педофили? Какво носиш? Това не е ли за момчето? Шоколадчета... Шоколадчета на... О, вафлички. Вафлички, Ная и шоколадчета за момчета. Добре, ето почерпете се. Ние да се почерпим. Викай директно, викай, моля те, викай. Не, и всяка да ги попитаме. Викай то преждевременно ще дойда. Викай. Кажи сега, защо правиш това? Повече няма да правя. Ще се откачим от всичко и... По принцип, добре. Може ли да се откача и да такова? Как да се откачиш? Сега първо ще те закачат за белезниците и след това ще се откачиш. Добре, ти Гем, ето като те вкарат. Дъщеря си. Не, няма. Сам съм. Кой ще вземе такъв? Може ли да се откажем и повече не се занимавам? Добре, само не няма да отговори се си защо занимаваш искаш да правиш повече. секс с 13 годишно момче. По принцип искам да си имам приятели. Ама защо толкова не? Защо малолетни? Защо малолетни? Как смърдиш бата? Нали знаеш, това е наказуемо. Знам, че е наказуемо. Ти по принцип можеш и да се изкъпеш преди срещата с момчето. Че то нямаше да ти върже да ти кажа честно. Викай, моля те, викай. Просто смърди, разбираш ли? Чакай. Стой тук сега. Няма как да ти дадеш. Не си го помисли даже. Може ли да ме освободиш? Чак сега, като дойде полицията, тя ще освободи в районното. Най-вероятно ще подпише в гемето, да видиш вътре какво им правят на... Аз съм бил там, не искам повече. Бил си там. Бил си там, защо беше? Бил там. По други причини съм бил. Какви са тези причини? Кажи, защо си бил в следствения арест? Разкажи Да, ни, това е слушам интересно те. случай. Кажи, пак ще отидеш, защо си бил там вече? Да видиш ли Кажи. това? Може, Чакай. В момента ти извършваме граждански арест, нямаш право да мърдаш. Имаме сътрудничество на МВР, така че той се успокой. Да не ти правят всичко. Сей се тук. Звъниш ли? Някой А шоколадчетата, виж, Да, бе. и вафлички делат за малкото дете. Айде, моля те. Няма как. Стой тук. Сега ще ви кажа. Моля ви, моля. Няма моля ви, да не си писал с малолетни Кой момчета. са? Добре, ще го изтрия повече. Не става така. А после ако си пишеш с някой друг. Добре, ти Няма, знаеш ли ако беше отказвам. преспал с него, какви травми ще Добре, му нанесе? Добре, отказвам. питам те, ти осъзнаш ли какво можеш да причиниш на момче на 13 И години? ти падаш по малки дупета. Мъж. Така пишеш. Плюс това обясняваше на едно 13 годишно момче. Как няма разлика между момче и момиче, защото момичето просто има Моля ви, известен... Не, Ти са набрали 112?
Ела съм мръднал по пътя да ме пречим на хората. Тук се разбра. Кажи. Хора, това в момента се случва в квартал Хиподрума до ритуална зала. Добре, нека да уточним. Ти си на 50 години. Я тук ела да говоря. Нямаш приятели, нямаш семейство и си търсиш приятели, заради което искаш да ядеш. Какво точно си търся, приятел? Обаждаме се, тук се намираме на ритуална зала. Току-що заловихме педофил. И ще ви... Ритуална зала Хиподрума. В парка. Ритуална зала? Да, ако може да спратите една патрулка пред заведение Антик. Пред заведение Антик? Да, малко по-надолу, на долното заведение, Добре, само че сме длъжни да ви питаме това... В смисъл да ни кажете причината, поради която имате тя съмнение. Имаме кореспонденция с него, както и запис как върви с момче, което е на 14 години, но му се е представил за 13 годишно. Имаме съобщения с негови сексуални намерения. Разбрах, разбирам. Изчакайте така един момент. Сега ще свържем с дежурния колега от полицията. Можете ли да ми кажете една ваша фамилия? Ален Стефанов Симеонов. Наистина, сега се свързваме с колегата от полицията, само ще ви помоля да не затваряте телефона. Добре, благодарим. Тогава Изчакайте го ме. правиш. Разбира се. Какво момче си го прави? Я кажи. С по-големо беше. Колко по-голям? Добре, мен ми е интересно, защо си бил в следствения вече? Разкажи ни. Имах проблеми с майка ми, ме вкараха там. Какви проблеми? Какво си направил? Изкарахме се с майка ми. Така и? Нещо направил ли си? Какво си направил? Дърпах я и... Майка Пребил си си? я точно. Да. Майка си? Да, вълчихи по-точно. Не те ли е срам, бе? Чакай, не, какво друго си правил? Биеш майка Не си, така нападателно, не така нападателно. Какво друго си правил? Нищо друго не съм правил. Тоест само за дърпане Стой далеко. са те вкарали в следствения арест. И сега имам условно. Имаш Освен ли съм имам условно. Кога си бил в следствения? При колко време? Преди 6 месеца Хора, лежах споделяйте там лайфа. и сега ме пуснаха А условно. изнасилил ли си? Правил се Не, опит да не съм, изнасилиш нищо ли? не съм. Опитвал? Защо се е влачил? Не така нападател. Защо се е влачил? Че кажеш ли пред хората? Чакай да го обичаш. Да не сръчим вафлички. После ще се почерпим ние. Давам ви ги Те на в гемето ще те черпят. Какво се сетиш, там ще те черпят? Не мърдай така, успокой се. Хора, сега отиваме в районното, те ще те разпитат. Искаме да съобщим за заловен педофил. Намираме се на зала Ритуална, квартал Хиподрума. Да, Можете ли да извикате патрул? Да. Извикам патрул, разкажете ми какво точно се случи, как... Разбира се. Да, той писа на момче на 14 години, което след това му се представи за 13 годишно. Въпросният 50 годишен господин изяви сексуални намерения към него. Питал го е дали е правил секс, дали гледа порно и други извратени. И в крайна сметка си уредиха среща. Имаме запис как вървят и в момента излъчваме от две различни фейсбук страници цялото нещо на живо. Така, това дете наистина ли е 13 или 14 годишно, както казвам? Да, На 14 е той с нас. Но му се представи за 13 годишно. Той също във вашата група На ловците, точно. Да, точно така. или е потърсил помощ от вас? Ами, реално погледнато потърси помощ. Добре, разбрах и изпращам колеги натам. Благодарим. Изчакайте на място. Разбира се. Да, този случай е различен, защото момчето само потърси помощ от нас, а не беше една от нашите клопки. И тук вече трябва да съвсем да се замислят управляващите. Ти не искаш ли малко? Ти обясняваш, че си хапнеш Да. Пътни си? Чакай, стой. Не бързи. Да. Разкажи, какво искаш от това момче на 13 години? Да сме си приятели. Началото Нямаше да му правя нищо. Обещавам. Ама ти вече няма да го направиш. Добре. Тук съм, няма да бърдам. Не го пипайте, бре. Не го пипай само. Исках само да сме си приятели. Ама Да, ти не искаш ли? ама на чат ми обясняваше друго. нали го Обясняваш добре? на чата, я кажи. Искам с мен да говориш, не с него. Нека говори с мен, няма проблем. Добре. Войче.
Защо искаш да си приятел с толкова годишно момче? Защото си търсим приятели. Сам съм и не искам. Бягаш питиче. Точно трябва да е на 14 години. Зали някой Не. приятел на твоята възраст. Искате? Пейте ракия, седете салата заедно, комшия, някой нямаш. Нямам. Ей, тогава, щом те Споделяйте обягват, хора. защо те обягват всички хора? Има ли причини? Защо си Не младши знам. от майка Полицията си? извика на идол в момента. И нямам и... И А, намерих. работиш ли Къде си нещо? роден? Държим да кажем, Тук че съм човек се родил. живее, Коя година? този педофила 66-та. живее доста близо, той живее на булевар А Гоци ти работиш Делчев ли нещо? и нищо Не. не му пречи да Защо? скочи до съседния Как се квартал, издържаш? за да На пенсия съм. прави секс с малки дупета, както той се изрази в чата. И в чата, нали каза, че много обичаш малки дупета? Потвърди, то го има снимано. Стига да, всичко го имаме така или иначе, поне си признай. Шоколадче? Ти се, Не, не искам. ти се изпоти. Милия ми, той Ясно не заповядай. Добре, но това не се реално да изпъква. говориш. Поне това. В смисъл Той умириш даже се. не се пере човека. Смърди стинки мъти. Аз ми интересно как има телефон и работа. А ти от кой телефон? Как си кореспондираш с него? Или от компютър ли? И как го направи? Това е някаква загадка за нас. Добре, в момента... Може ли да спреш да се въртиш в кръг, защото ми се зависи аз? Ще те зависи. Притеснение човека, нормално. Няма на къде да избягаш, спокойно. Никой нищо няма да ти направи, просто ще Както дадеш виждаш сме сега добронамерени, обяснение. ако искахме да сега да ти направим, ние чакаме да си направили. Не е такава целта. Целта е съвсем друга. Той, че е взел в един шоколад, че да ми стана лошо. Цял шоколад. Се притеснява, агресия няма. Добре, От днес наша ще моля страна, от страна на полицията не гарантирам. Виж как са му се подали за лице. Добре, да застанем до мъж. Спокойно, човек. Няма страшно. Ние Човек се учи от грешките си, човек се Момента учи те гледат докато е жив. 2500 човека на живо. Искаш ли да им кажеш нещо? Кажи им поне, че се извиняваш. На кой? На полицайите или на... На хората, които те Цяла гледат. България. Извинявам се на Това ще цял- се случи ли с на тяхните цел- деца? Не, няма да се случи. Това ми е за последен Ма път. то ти не си единствен, бе, приятел. Ти да беше... Между другото, последният педофил, който хванахме пред магазин Била, при около 2 седмици продължава да стои в сайта за запознанство на нас и продължава да се търси толкова млада пута. А ние очакваме и продължаваме да очакваме среща ни с Бойко Рашков. Да. Защото това всъщност те трябва да го правят, не ние. Добре, искам нещо да те питам. Питай го, Слушай. той е човека, който трябва да питаш за всичко. Давай. Добре, си в групата. И се потърсиха гей запознанство. И съм се качил там. Редно ли или не е редно? Кажи ми. Да се качил в гей запознанства? Аз съм се качил там. Редно Ама е редно ли с хора или над не? 18 То годишна по принцип да възраст. ти кажа, зависи от Виж гледната сега, аз точка. съм против хомосексуалността, така че не е редно. По принцип, Сега някой така се ражда, така е природата, но над 18 години. Павло, да не сещаш се. А ти си пишеш, той ти каза 5 пъти. Аз съм на 13. 2 пъти. Да, в смисъл, тук ние не говорим за това, че си се качил в педерастка страница. Тук говорим за това, че търсиш малолетна момчета на плът. 13-14 години. Не представи си, че стане нещо такова и ти му разбие живота до психика, абсолютно всичко. Как се чувстваш ти после? Те ще е готино, ама той да му остане травма за цял живот. Той човек после може да спи спокойно, това дете, той е още дете. Нищо е какъв е гълган. Добре, ако им се извиним на полицаите, ако дойдат, примерно. О, Ами, извини се. искам. Да ме Те извините, ще дойдат, да, Да, поне. извиняваш. Добре, че ги изчакам и ще се извиним. Според тебе трябва ли да се създаде регистър за педофилите? Си са, я в не наказателния кодекс. Не знаеш, що? Да, 155А. Виж, той казва, че не знае дали трябва да се създаде регистър за педофилите. Не знаеш дали Ти трябва да си вътре. Трябва и ти по Запомни принцип моето мнение, трябва да си трябва да създаде си на такъв някой от регистър. тези страници там с регистъра. Да. А ще оглавиш страниците за смърдящ педофил със сигурност.
Съжалявам, че така си малко по-група, ама много такова кофти човек. Не, наистина, че ако мирисани всички. Он си взех много яки. Ети. Да. Колкото като полицайите да дойдат, да можем веднага да Хисо? кажем. Виж го, красавец. Сега какво ще обясниш на полицайите? Добре, нека между другото и на хората да прочетем. Член 155А от наказателния кодекс, първа алинея, който чрез информационна или съобщителна технология или по друг начин предоставя или събира информация за лице, не навърши 18 годишна възраст, за да се установи контакт с него за извършване на блудствено действие, съвкупление, полово сношение, проституция, за създаване на порнографски материал или за участие в порнографско представление, се наказва с лишаване от свобода от 1 до 6 години и с глоба от 5000 до 10 000 лева. Втора алинея, наказанието по алинея първа се налага и на онзи, който чрез информационна или съобщителна технология или по друг начин установи контакт с лице, не е навършило 14 годишна възраст, пак с същите цели. Между другото, ти си първият педофил, който се извинява чак толкова много път. Май имаше още един. Той има доста, ама те не го правят, защото наистина вярвам. Добре, ти си първият на живо в кварталки по друго. Може да. Шоколада беше вкусен, между другото. Благодаря ти, че ми го подари. Беше предназначен за момчето, нали така? Понеже ти го пита дали иска да си вземе нещо. Идва ли? Идва полицията. Добре. Видяха ли те? Снимай ти идващия път. Не, Не, бе, как? До край снимаме. Хора, споделяйте лайфа, за да мога да се стигне до повече хора. Колкото повече видят, толкова по-добре. Добър ден. Имаме чат, всичко. Ето, може да им се извиниш сега на тях. Няма какво не се извинява. Той казва. Само го запишем може всички. Да. Момчето реално На 14 години. Аз съм на 14, но той съм му представен за 13 годишен. Може да извадите вие, защото нямам свободна ръка. трябва да изчекаме ще колеги. Добре, няма. Той я вади в момента. Добър ден. Здравейте. Вие документ за самоличност. Много пари имаш. Моите 50 лева се гледа. Добре, някой ще ми обясни така. Разбира се. Ловец на педофили. Това е момчето, което е на 14 години. Той ми потърси за помощ, че педофил му пише и иска да се срещне с него и предлага му секс. Обяснява му как обича А да... момчето му се прави секс представи с за малки дупета. 13 Не гледа данните на... А момчето му се представи за 13 годишни. Ясно, добре. Имаме цялата кореспонденция, в която той показва неговите секс намерения. Ясно. Малко запис как те вървят. Добре. Да. Сега ще дойдат от детска педагогическа стая екип. Те ще разговарят с него, защото е малолетен, непълнолетен. Те сега ще дойдат, него ще си го оправим. Както иначе. Такова и сега ще имаме сведения. Да. Сведения ние си знаем, не ние първи. Така че Извадили сме и члена и алинеята. знаем, Той е няма наказан, проблем. Между другото, това са и нещата, които той донесе на момчето. Аз си изядох един шоколад, който също донесе. Значи, Той ми го те подари. сега ще ги покажем ето като доктори. Да. Той пази опаковката. Еми, подари ми ги, но пак... Ето това. А то момчето сега на 14, така ли? Да, Да. А се представя за 13. точно Да. така, да. Имаме прецедент, за първ път показваме нещо. А той тук ли си говорих на среща? Да. Тук, да, на ритуална зала. Вие имате ли нещо, което се случи? Не. Търся си приятели във Фейсбук. И не те притеснява, че са под 18 години, така ли? Аз не знаех, че е толкова. Нали ти каза 2 пъти в чат? Нали е записано Да. там в чата? Ще ти обяснява, че на 13 години... 2 пъти съм ти казал, че съм на 13.
Сега може ли да му се извиня и на вас и да изтрия всичко и... Това да не е концерт по желание, ще се извиним И повече няма да Проблемът му е, че търся. той вече е бил в следствения арест и имал свободна. Призна си, че е плачил майка. Това си е негов проблем. Сега ще ги дам, защото колегата още ги снема данните на всичките и ще ги поискам. Той има ли вече? Да. Защо сме обърнали? Не му обръщай. Техните им ги върнем, а? Не, съм обърнал с него, ще си го записам. Да, Чай. Мерси. Чакайте малко, приема и договаря. Чакайте малко секунда. Техните лични карти им ги върни средно. Техника не ще знае. Момчето има ли лични карти? Да, аз се дадох. Добре. Да не ви объркам само. Шоколадите Това фаща му е. доста. Нека държи ги. Просто си хапаш пръстите. Ти си ял пръстите, човек. Си деш пръстите сега. Това за първи път ли го правите? За първи път не. Не Казва, кажеш, че- че е за втори. Беше казал, че и преди има пистол. Но тогава Лъжиш беше... се. Полицай не е редно да се лъже, не знаеш? Но тогава беше големо. колко? На Не 15? знам колко беше. Не си яш пръстите, бе, ти казах. Стига си ги ял. Всичко стана кръв. Не знам, а кажем. Малко мирени и крутови. Той се изплотил, тръгна няколко пъти да бяга. И така нататък. Ще идва група на място. Ти имаше го дал в колата. За кой сайт става въпрос? Моята Фейсбук. срещу системата. Във Фейсбук. Не. Къде си писали? Фейсбук. Да. Той ми. Той те намира. Той ми почва писа. да ти пише. Да. Там Родителите знаят ли, уведомени ли са? Не. Не. Не са уведомени. Иначе го излъчваме на живо и от без Имаш края. телефон, той е това. Не, той има моят него. тук. Имах, не е забранено. Има телефон, да се обажда ли на родители? Родителите трябва да дойдат там на място в иподрома.